Столетан STR или столетан стрес. Столетан STR – спокойствие, сън и енергия. Всеки ден. Животът не чака. Темпото е бързо, стресът ежедневен, а сънят – жертва на тревожност и напрежение. Но балансът е възможен. Столетан STR е иновативна формула, създадена да ви помогне да останете спокойни, енергични и фокусирани, без седативи, без привикване, без компромиси. Какво прави столетан STR различен? Забавя процесите на стареене на клетъчно ниво, чрез активиране на сиртоините, ензимите на дълголетието. Подобрява митохондриалната функция и производството на клетъчна енергия. Повишава нивата на НАД+, ключов фактор за възстановяване на ДНК и метаболитното здраве. Облегчава стреса още от първите дни. Подобрява качеството на съня, без събуждания и умора на сутринта. Повдига настроението и помага при тревожност и напрежение. Поддържа нивата на енергия и умствена яснота през деня. Подпомага за добър сън при жени в, пред и след менопауза. За кого е столетан STR? За хора с високи нива на стрес и напрежение. За всеки, който не спи добре или се събужда изморен. За жени в менопауза, страдащи от безсъние и тревожност. За онези, които търсят устойчиво натурално решение. За всеки, който иска да се събужда освежен, спокоен и готов за деня. Столетан STR използва съставки от водещи световни лаборатории. Всички компоненти са клинично тествани и съобразени с съвременните стандарти за качество и безопасност. В сърцето на столетан STR е птеровита, патентован SIRT-1 активатор, разработен от швейцарската компания Circle Scientific. Тази иновативна формула комбинира птеростилбен с пиколинова киселина, създавайки 10 пъти по-мощен ефект върху кръвните нива в сравнение с обикновения птеростилбен. Птеровита активира така наречените ензими на дълголетието, сиртоините, които защитават клетките във всички органи и тъкани на тялото. Тази активация е от съществено значение за поддържане на младостта и забавяне на стареенето. С напредване на възрастта, антиоксидантната защита на тялото отслабва, което усещаме като стареене. Птеровита значително подобрява клетъчният антиоксидантен отговор, като помага на клетките да се справят ефективно с свободните радикали. Но действието на птеровита не спира до тук. Тя подпомага производството на колаген, ключов протеин за красива кожа, здрави кости и добра мобилност. Птеровита също така подобрява функцията на митохондриите, енергийните центрове на клетките. Когато митохондриите работят оптимално, клетките имат енергията необходима за всички жизнени процеси, което води до по-добро функциониране на всички органи и тъкани. Реагев е единственият патентован НАД+ бустер, разработен от американската компания Bioenergy Science. Реагев обновява клетъчната енергия, подпомага възстановяването на ДНК и намалява нивата на стрес хормона кортизол. Клиничните проучвания доказват, че Реагев е единственият стимулатор на здравословното стареене, който едновременно повишава 3 важни биомаркера – НАД+, аденозин трифосфат и глутатион. Това води до намаляване на кръвната глюкоза, понижаване на нивата на хормона кортизол и подобряване на цялостното клетъчно здраве. Ванизем е разработен от испанската фирма Nextium, която е с близо 3 десетилетия научна и технологична експертиза, разработва иновативни растителни продукти. Клинично кръстосано проучване демонстрира, че ниска доза в рамките на само 3 дни показва значителни резултати за подобряване на психичното благополучие, намаляване на стреса и нивата на тревожност, подпомагане на съня и допринасяне за цялостната релаксация. Серезин е клинично валидиран синергичен комплекс от босвелия и джинджифил за подобряване на възстановяващият сън и осигуряване на по-добра бдителност и настроение през деня. Серезин осигурява бързо действащо, естествено намаляване на дневната и нощната болка, което е критично за подобряване на съня. Според Националната фондация за сън, приблизително 61% от жените в менопауза имат проблеми с съня. Приемащи серезин съобщават, че се събуждат отпочинали, енергични и психически бодри. Те съобщават, че се събуждат по-рядко с чувството на умора и сънливост. Столетан STR. За да живеете в хармония със себе си, с настроение и без тревожност и напрежение. Твоята формула за хармония, баланс, здрав сън и утро пълно с енергия. 100% натурален, клинично тестван, без седативен ефект.
Подари си години живот в добро здраве. Поръчай сега и се възползвай от пълният потенциал на тялото си. Открийте повече на сайта ни или влезте в контакт с наш представител.